Различни видове папагали, гълъби, мандаринки, фазани, пълни морски свинчета, декоративни кокошки, зайци са само част от животните в дома на Цветомир. Така с времето той се превръща в малка зоологическа градина. Още от самото начало Цветомир има слабост към папагалите, която от детска мечта превръща в реалност. Имам от Южна Америка, имам от Австралия, имам от Азия, имам... Да, различни видове, всичко се аклиматизира на нашите условия постепенно. И на минус 16 градуса беше, издържат се птиците. Не всички се развъждат, някои по-лесни, други по-трудни. Тези другите двата папагали, които викат сега, са Амазоната и Какадуто. Временно са при мен. Долу горе една година ще направят март-април, месец при мен. Но по принцип не гледам такива големи. Аз съм по средните видове папагали и по дребните. Повечето от птиците и животните продава. Често обаче се случва при него да идват и хора, които искат просто да разгледат и да се порадват на зоолката. Впечатление му прави, че по време на пандемията много семейства започват да търсят папагали за домашни любимци. При това пак имало, тая година, дето мина, още по-голямо търсене имаше. За градски условия от средно скъпите, монасите са най-търсените, пирурите. А от по-ефтините са вълни с папагали, корелите, долу-горе, малки александри също се търсят. Животните отнемат цялото време на Цветомир. Въпреки това той продължава да разширява клетките в двора си и да обогатява колекцията от животни.